Здравейте на всички, аз съм NoTanks и в рамките на следващите минути ще ви информирам за останалите неща, които останаха от света на NVIDIA, които не говорих в предните две видеа. Ако не сте ги видяли, задължително фърлете едно око на тях, защото в тях ви разказах за това как може да записвате и да стримвате игри без почти никаква загуба в производителността. Естествено, ако имате видеокарта на NVIDIA, посредством Shadowplay, програма, която е част от GeForce Experience, напълно е безплатна, ползва хардуерния енкодър вграден в видеокартата и ви дава възможност именно да стримате и да записвате игри с много високо качество, без почти никаква загуба в производителността. Освен това, ви споменах за една друга технология от света на NVIDIA, която е NVIDIA Ansel, която ви дава възможност да правите различни скриншоти в дълбочина, далечина, в триизмерен вариант и така нататък. Буквално да потънете в играта и да направите най-сцепените картинки. Естествено, говорихме и за това, че NVIDIA обръщат много голямо внимание на споделянето на различните видове геймплей. Всеки един от вас може да стримва, да записва, вече може да прави и highlights. Показах ви в плеера на Battlegrounds как могат да се правят highlights, които са реално вградени в самата игра. Е, вече имаме такова нещо и в Fortnite, между другото. И сега ще ви покажа направо на вашите екрани. В момента, в който влезнете в Fortnite, виждате, че автоматично NVIDIA ви пита дали сте съгласни да прави тези highlights. И това нещо прави всеки път, когато се изправите срещу някой, било то той ви победи или вие него, ви прави такова видео. Виждате, в случая на края на видеото излиза едно надпис, че highlights. Цъкате на него и виждате как сте умрели или как сте убили, в моят случай как съм умрял. И естествено може да го споделите в различни социални мрежи, може да го изрежете, може да отделите, нали, някакъв момент от него, виждате различните функции на вашите екрани. Връщаме се обратно тук, за да ви споделя и нещата, свързани с GeForce Experience. Споделих ви за това, че GeForce Experience апдейтва драйверите ви, ако сте съгласни вие с това, на видеокартата с най-новите драйвери винаги. Защото хората от NVIDIA работят с разработчиците на игрите и предоставят драйвери дори ден-два преди да излезе на голямо заглавие. И сега ще се хвърля, за да кажа още няколко думи за GeForce Experience, което мисля, че не съм споменал в предното видео. Виждате тук игри, които ми е намерила програмата. Всъщност, ако се чудите, може да си добавите още директории за това къде да сканира. Тук съм избрал някакви стандартни директории и затова показва толкова малко игри. Както и да е, това не е толкова важно. Важно е да видите, виждате ли как тук има по една чавчица при всяка една игра. Това означава, че GeForce Experience е оптимизирал игрите така, че да вървят възможно най-добре на моята конфигурация. Не е нужно вие изобщо да разбирате от компютри или лаптопи и така нататък. Ако поради някаква причина се притеснявате, примерно пуска ви си играта с някакви кофти настройки или нещо премиква, или нещо лагва, или нещо не е както трябва, влезте тук в GeForce Experience, добавете играта и дайте на GeForce Experience да оптимизира и той ще пусне играта така, че на вашия компютър да върви по възможно най-добрият начин. Разбира се, това са така най-общо нещата, които ви споменах до момента. Повтарям ги наново, защото смятам, че са доста полезни и може би хора, които виждат това видео, а пък не са виждали другите, е хубаво да фърлят едно око и на другите две видеа, които направих. Показах ви геймплей от Destiny 2, поговорихме за играта, показах ви качествено видео, нали? В смисъл, за да видите, че реално не само ги говоря и ги обяснявам нещата, ами те действително така се и случват. Нещото, за което ще говорим днес, обаче, уважаеми зрители, са двете, може би, най-нови неща от света на NVIDIA. Едното даже не е излезнало, а другото е в бета фаза или се работи върху него. В смисъл, е показано преди няколко седмици. Става въпрос за така наречения NVIDIA Freestyle. И като казвам NVIDIA Freestyle, направо се метнем в плеера на Battleground, за да може аз, докато говоря, да ви покажа какви щуротии забърках. Влизайки в играта, реално всъщност, преди да влезнем в играта, чакайте, връщаме се обратно тук. Преди да влезнем в играта, е нужно да знаете как да активирате въпросната функция, тъй като тази функция е прекалено нова и NVIDIA са преценили, че не е задължително да бъде активирана при всеки. Влизате на бутончето Settings, горе в дясно, на зъбното колело, понеже не се вижда от камерата ми, сега ще я скрия. Оставам само рамката. Виждате ли го? Е това зъбно колело, на което пише Settings. Цъкате на него и ви се появява ето това меню. Връщаме камерата. Така. Сега, тук това, което трябва да цъкнете е Enable Experimental Features. Това ви дава възможност да ползвате някакви нови експериментални функции, които NVIDIA предоставят. След това се мятате в PlayerUnknown's Battlegrounds
И сега ще видите за какво става въпрос. Натискате Alt и F3. Може би си спомняте, че Alt и F2 пускаше Ansel. Alt и F3 пуска Nvidia Freestyle. И се забърквате с абсолютно всевъзможни функции. Било то пускате черно-бяло, било то пускате някакви други цветове, било то правите някаква тотална мацаница. Нещо, което между другото мене ме изкефи е, понеже има много игри, които нямат мод за далтонисти, за хора, които имат проблеми с разпознаването на цветовете, тук автоматично Nvidia са добавили, т.е. всяка една игра, която играете, която поддържа Nvidia Freestyle, и като говорим за игри, които се поддържат от Nvidia Freestyle, може да видите този списък, който към момента е актуален, но естествено той ще се оголемява в бъдеще и се връщаме обратно в PlayerUnknown Battlegrounds, където виждате още какви какафони могат да завърша и да завърша и да сътворя и играта да дори да не прилича на себе си. Факт е обаче, че това може да товари повече вашата конфигурация. Можете да сътворите абсолютно всякакви безумни неща и е действително много забавно и интересно да си поиграете с всякакви такива функции, като естествено в последствие, след като играете играта, може това ви прави хайлайт, прави го с тази графика, експортвате си хайлайта, пускате го в YouTube, пускате го в Facebook, както ви показах в предното видео. Сега се завръщаме тук, за да ви разкажа нещо, което те първа предстои в света на Nvidia. Нещо, което те обявиха буквално преди дни и е все още в бета и ще се случат супер интересни неща с него според мен. Не съм сигурен дали ще бъде супер актуално и супер оферта за България, но в следващите минути ще ви разкажа за него, пък вие ще прецените дали имате интерес и бихте ползвали такова нещо. GeForce Now е новата функция на Nvidia. Между другото, можете от сайта, ще оставя долу линчето в описанието, можете да реквестнете достъп, да влезнете в бетата, попълвате си данните и влизате. Какво обаче представлява така наречения GeForce Now? Виждаме тук, че директно има поддръжка и за Mac, и за Windows. И единственото изискване, уважаеми зрители, към Windows е да имате Windows 7. Няма изискване за... Вижте какво е на тук. Няма нужда от нищо. Трябва ви само Windows 7. И какво реално е това? И какви са тия празни приказки, господин No Thanks? Веднага ще ви обясня. GeForce Now е облачна платформа, която дава възможност на всеки един от вас чрез GeForce Experience отново да влезне, да се логне на някакъв компютър, да се инсталира там неговите игри, т.е. игрите, които той си има, т.е. не може да играете игри на някой, нали? Трябва да са си вашите игри, трябва вие да сте си ги закупили, нали? На това обръщам внимание, тъй като не се предлагат някакви игри, и след това обаче вие да играете тези игри на компютър на Nvidia, който е достатъчно мощен да ги подкара в максималната им графика, в максималната им резолюция и така нататък, и това нещо да бъде стримвано до вашия компютър и реално вие да играете на вашия компютър. Представете си някакъв лаптоп за 200 лева сте си купили, който деца вика едва се мъчи като пуснете 4K филм на него и лагва малко, примерно. Представете си да играете най-новите игри на най-сцепените графики. Е да, ако лаптопът е някакъв малък, може би ще ви трябва по-голям монитор и ще се замислите за нещо по-сцепено. Това естествено ще има месечна такса, като към момента по време на бетата е безплатно, но веднага, щом излезна от бета фаза, ще има месечна такса. Не мога да ви кажа каква ще бъде тази месечна такса, но лично моето, пак казвам, не съм го прочел някъде, не съм видял, не съм се интересувал, така че може да е тотална грешка, е, че между 20 30-40 долара на месец ще струва една такава функция, като, пак казвам, тя не ви дава достъп до игри. Вие ще може да играете собствените си игри, обаче, т.е. игрите, които играят, трябва да си ги купили на вашия акаунт. Влизате си в някъде, се логвате, пускате си вашия Steam, инсталирате си вашите игри и играете обаче игрите на мега сцепено. Единственото естествено, което се изисква освен Windows, е да имате бърза интернет връзка. 50 мегабита е препоръчително, казва, че и с 25 мегабита става, но аз смятам, че ако искате да е много сцепено, е хубаво връзката да е много добра, за да може, нали, като движите мишката, за да може да е много responsive и много smooth. Защото замислете,
първото нещо, което на мене ми влезна в главата е дали няма да има лак. Мърдам мишката и чакам. Сега, то трябва да стигне до оня по интернет, нали? Трябва да стигне до оня компютър, оня компютър да регистрира и да мръдне и обратното. От Nvidia казват, че няма да има лак. Ако интернет е окей, т.е. самата функция, аз гледах на хора, които са получили достъп до бетата, самата функция дава възможност да си проверим интернета, да намалиме качеството на това, което получаваме като сигнал, т.е. да не примерно виждаме играта на 720p. Абе, представете си го като да гледате стрим, само че вие да играете на този стрим. Готино звучи, наистина много. И много иновативно, и много интересно. Дали ще пожене интерес и дали ще пожене успех, нямам представа, но мисля, че е иновативно, интересно решение за пореден път от зеления отбор. Връщам се, уважаеми зрители, с тази голяма камера, за да кажа някакви последни думи. Направих тези три видеа с идеята да мога да ви споделя максимално много информация от света на Nvidia. Nvidia имат желание, затова се и свързаха с мен техните клиенти да научат повече за нещата, които предлагат, тъй като те не ви предлагат просто една видеокарта, която си купувате. Даже много често има промоции, в които ви се дават и игри, и освен това получавате така наречения GeForce Experience. GeForce Experience ви дава супер много функции, супер много екстри, всичко е напълно безплатно и нещата се увеличават постоянно. Виждате колко много интересни неща. Между другото, нещо, за което не съм ви говорил, е функцията Game Streaming, която ви дава възможност, ако имате Nvidia Shield устройство, не е задължително да е този таблет, за който ви казах, има и други Nvidia Shield устройства, които могат да се вържат към телевизора ви. Ами представете си го, отивате някъде на почивка на Бахамите, единственото, което ви трябва е това устройство, което да вържите към телевизора и може да играете всичките игри, са, трябва да ви е включен компютър обаче вкъщи. И той стримва един вид тия игри на това устройство и вие стоите на Бахамите на някакъв телевизор с джойстиците, примерно на Nvidia, и играете всичките си PC игри на телевизора. Естествено, някои не са оправени добре за да работят с джойстик, но се получава и е много яко, и е отново иновативно, и отново интересно, и отново нещо типично за зеления отбор. Надявам се, че са ви полезни моите съвети от света на Nvidia, защото ползвайте си нещата, наистина има адски много функции, смятам, че много хора не ги ползват и имам нужда да споделя подобна информация. Също така, доста често хора ме питат защо някои неща не им работят както трябва. Не знам дали го споменах по-рано в видеото, но задължително си апдейтвайте драйверите и давайте на GeForce Experience да ви апдейтва драйверите до последния, за да може да сте спокойни, че ако има някакъв проблем, той не е от тези драйвери. Надявам се, че са ви били полезни тези неща, надявам се, че не съм ви отекчил много, надявам се, че сте научили нещо ново и нещо полезно и си казали, това мога да го ползваме. О, това е много сцепено, трябва да го видя. Надявам се наистина да е така, машини. Желая ви мега позитивна и усмихната вечер, сутрин, обед, когато гледате това видео. Не спирайте да геймите и да разцъквате, защото разцъкването на игрички ни разведрява от останалите напрегнати неща. А посредством GeForce Experience това става по-лесно, имаме начини да споделяме и така нататък. Това е всичко от мен. Чао, чао и се надявам наистина нещата да са ви полезни. Всичко добро от мен.